Сините шампиони, все още действащи, прескочиха още едно препятствие, въпреки кризата, в която показа, че са с играта си. Бой, псовни, голове, редовни и отменени, екшън до последната секунда. Всичко имаше във вчерашния матч Спартак Варна Левски, в който шампионите в жълти екипи успяха да измъкнат трите точки, въпреки че нещата можеха да се развият по съвсем различен начин. А двобоят в морската столица започна съвсем спокойно и нищо не предвещаваше инфарктна развръзка. Още в 9-та минута Вагнер изпълни тъч, Бардон продължи топката към Боримиров, той я чукна с пета към Николай Димитров, който вкара за Левски. Красива комбинация, завършила с хубав гол и по всичко си личеше, че жълтите в тази среща ще стигнат лесно до победата. И това можеше да се случи, ако Боримиров бе успял при удара си от въздуха, или пък озовалият се в добра позиция в наказателното поле Лусио Вагнер бе оцелил вратата на домакините. След почивката тимът на Спартак натисна. В 57-та минута Боримиров върна една топка към Петков. Владислав Мирчев обаче стигна първи до нея и вратарят на Левски в опита си да изчисти фаулира Мирчев в наказателното поле. Реферът Христо Ристосков бе категоричен. Дуспа няма, а домакините побесняха. Изпълнителният директор на гостите Наско Сираков пък гледаше матча от тунела, но си тръгна бесен от стадиона в 68-та минута. Тогава при един наглед безобиден прях свободен удар в полза на варненци, за който Георги Петков поиска стена само от двама футболисти. Очаквайки центриране в наказателното поле, Младен Стоев взе, че шутира директно, прехвърли стража на шампионите и изравни 1-1. И пак Младен Стоев бе в центъра на събитията малко по-късно, когато домакините поискаха нова дуспа, но Ристосков пак не им я даде. Този път завърнали се след дълго отсъствие в титулярния състав на Левски Елин Топозаков, играл като десен крайен защитник на мястото на контузения Миланов, протегна крак към топката, Стоев обаче я чукна преди него и после играчът на Спартак се спъна в капитана на гостите. При всички положения между двамата футболисти имаше съприкосновение, което според главния рефер не бе от такова естество, че да отсъди 11-метров наказателен удар. Малко след това страстите отново се разгоряха. Лусио Вагнер извърши фал в нападение, след което последва масово бутане и дърпане, а крайният изход от мелето бе двама изгонени. Вагнер от Левски и Найденов от Спартак. И двата отбора останаха с по 10 човека. Така двобоят вървеше към равенство и шампионите бяха на път да загубят още 2 точки. Домакините решиха да спазят традицията да губят от Левски и проспаха 60-метровия пас на Йосеф Рабех, след който Телкийски технично вкара втория гол за жълтите. Естествено, Димитър Телкийски изпадна в луда радост, превръщайки се в спасителя край плажа. Но кулминацията предстоеше. В добавянето време Палавестрич отбеляза второ попадение за домакините, но то не бе зачетено. Причината – асистиращият за гола Стоев бе зад последния в защитата на Левски Рабех при центрирането, след което получи топката. Затова и реферът Ристосков вдигна ръка за засада, още преди топката да влезе в мрежата зад Петков. Последва нова порция буйства в сини от страна на спартаклии, но резултатът остана непроменен. Буйствата във Варна продължиха и след края на матча, когато местните запалянковци обстрелваха с каквото им падне съдията Ристосков и футболистите на Левски на излизане от терена, но успяха да улучат с камък в главата един полицай. Недоволни от рефера бяха и в щаба на шампионите, откъдето обявиха, че ще подадат жалба срещу свирката на Христо Ристосков.